Дойде, защо не ти е Сти Валентин, бе? Защо не ти е Сти Валентин тази вечер? Една в влюбените... Гуте! Мали! Та, знаеш как игра? Виждал ли си? Да, спити взима. Виждал ли си? Да. Дидиона. Това не е Дидиона. Това не е Дидиона. Това не е ли та нейната приятелка, бе, кажа? Дидионата панар. Тя ме яд за нея направо. Един път бе толкова пил, че цял още ми гуши, а я не може да имате ни един крайник. Много бе излез. Ние един. Ни крак, ни крак. Паде друга. А това много ми